link displayed on your screen right now. All right, guys, it is time for us to wrap up this pre-show. Don't forget to stay tuned for our post-show featuring a deep dive into the world of Assassin's Creed Valhalla. Thanks a lot for watching this pre-show and enjoy Ubisoft Forward. This is Ubisoft. Explore our worlds. Meet the devs. See the games. Join us. Няма здрасти, няма нищо. Да, привет. Няма каунтдаун. Има само Ubisoft. I'm Yusuf, but there's no time to waste. So let's head straight for the streets of futuristic London and see what the hackers of DedSec are getting into. Привет, привет. Да, няма за кога да ви казвам здрасти, направо скачваме в трейлерите. Както гледам Watch Dogs Legion. London are not the work of several people as was originally believed, but the work of an individual. The criminal suspected to have links with the terrorist group. Отдавна не бяхме виждали тази игра, впрочем. Откакто обявиха отлагането за неопределено време. Може би сега ще видим релиз дейт, впрочем. Authorities recommend not to approach the individual. First, they came for the foreigners, and I did not speak out because I was not a foreigner. Вдигам. Фото кажат. Привет, Мани. They came for the protesters, and I did not speak out because I was not a protester. Тук правят закачка с онова известно стихотворение от Втората световна, ако не греша, за I did not speak up, когато си извършил от файл нова. Да, точно за игавката е с това. Привет, привет. Па говорим синематик трейлер, нали? Дано покажете геймплей кадри. Па може би да е интрото на игра. Или някакъв хайп трейлер. Както гледам, основните елементи на геймплея все още са си същите. Включително яздането на дрон, което е супер яко. Първоначално се габарках с Watch Dogs Legion, че ще излезе преди Cyberpunk, за да капитализират на хайпа към Cyberpunk-щината преди да излязва голямата игра. Но явно няма да се получи така. Освен ако не го изкарат сега септември месец. Това им е последният дедлайн в жанра. Не че са баш една и съща игра, но все пак. Това е готино за интро. Или прелюдия към геймплей. Ето тук идеално може да направи някаква транзиция към де-факто геймплей. Кили е казал, че ще показва геймплей. Ах, този Джеф. Ах, този Кили. Така по-добре ли е звука, впрочем? Чувате ли самата презентация?
Така се оказва Спектрич, да. A Ubisoft film, да. Тизър, някакъв. И пак нямаме дата. Пак нямаме дата. Привет, Пелон. So yeah, what we just saw was an amazing short film by the director Alberto Mielgo that was inspired by Watch Dogs Legion and looks at the game and the That's not good. Ами, Spectrich не знам. До някаква степен това са толкова огромни игри с толкова голям маркетингов бюджет за себе си, че спокойно и двете ще продадат ужасно много копия. Setting aside their differences in order to come together as a collective and to fight for a positive change. You can literally recruit and play anyone who you see in the open world. You profile people that are interesting to you, you help them with their role, you play their origin mission. Just help me get some closure and I'll do whatever you want. Sounds like a dead sec problem. Leave it to us. And that's how you recruit them into your team. Опитам се да преценя дали мога да видя разлика с просто око спрямо геймплея, който показаха предния път. Please, think more underground. You with Albion? I'm tickled, but think more on. Ето ти е бабата. Кой искаше бабата? Аз трох, че ти ли беше? А имаш привид за нас. Е. Priorities, shmajorities. What would I say to fans? I guess I'd say, you know, take care of yourselves, stay safe. Welcome to the resistance. Още футидж. Ето сега геймплей. Окей. Built on history and prosperity. Предполагам, впрочем, не знам, що казваш е геймплей. In-engine footage, нека така да го наречем. Ей да, впрочем, в момента би трябвало да ви раздават Watch Dogs 2, но както Мани предрече, всичко Ubisoftско се е сринало. Така че успех в взимането на... Не, те не са тъпаци, така че ще екстенднат раздаването и след презентацията. Ако всичко наистина се е сринало с земята, както най-вероятно е станало. Ще го направят там да е няколко дни. Ето ви го моето пророчество. Найджел Касс. Някакъв злодей ли ще дойде? Шефчето на полицията, на Албион. He will stop at nothing to permanently control the city. Както всеки път. Очаквано. Nigel's not the only opportunist who's taken a liking to this fair city. Meet Mary Kelly, head of the most powerful crime syndicate in London. Be sure and spread the word. She and her Това е Кей от James Bond Q всъщност. From party pills to people. Ем, ох, почвам да си бъркам бондовските персонажи. Само че е лоша. With the city out on its ass, it now falls on you to build a resistance and take back London. All right, everyone. Faces on, guns out. Any of the brave Londoners you see walking the streets can be recruited into your team. Like him. Her. Or even her. Everyone can become your next secret weapon. In our first mission, we need to get some dirt on Nigel Cass, and that means breaking into Albion headquarters. Хайде сега демонстрация на мисията. Да видим дали се е оттърсила в крайна сметка от Last Gen усещането, което все още имам, като я гледам. They all have unique abilities, and you're free to tackle this mission with whoever you like. Dear God, my eyes. Mikey. Zip up, get to work, and let's never talk about this again. Like everyone in DedSec, Arthur can hack pretty much whatever. But as a construction worker, he has a particular set of tools that make him handy. Ha! Handy. He can even call his own cargo drone. Ah. Така, това замества вишките от миналата част. Perfect for gate crashing, when you're not invited.
And who needs a regular old gun when you have a bloody nail gun? Nail gun, huh? Jesus Christ, what is that thing? Perhaps we could approach this mission differently. If you'd rather keep your distance, we've got you covered. Окей, демонстрация на алтернативен начин за решаване на мисията. Good. Хакерския начин. What an adorable creepy crawler. Here we are. Let's class the place up. Изглежда забавно. Dolls have the unique ability to summon their own drone. This little darling is fast and stealthy. She aims, she fires, she hits. I'm reading incoming drones. She can also hack enemy. Да, това напомня повече геймплея на втората част, където балансираш или поне начинът, по който аз го играх, беше да балансираш хакерски геймплей с отбягване на хората, които те търсят. Recruiting an Albion officer like Brielle here might be challenging. But it'll get you inside restricted Albion areas. Don't mind me, just doing recon for a bunch of insurgents. However, do anything suspicious and she'll probably wind up with a bullet in the back of her head. You've been approved for entry. We're missing the human element here. I can get the defense minister on the line right now. Well, if you feel you must. А явно има и чисто шпионски геймплей. Под някаква форма. Criminals running our streets. Illegals threatening our families. The police commissioner himself. Assassinated by terrorists. Well, that seems to be enough evidence. Next up, we're crashing Mary Kelly's organ farming operation and putting a stop to it. Mass Effect Andromeda. Има едно last gen усещане в лицата им. Съгласен съм. Bags, don't disturb me in my natural habitat. Say hello to Mickey. The man lives for his team. That put another rare on my chest. And doesn't mind getting his hands dirty. Така, явно може и като бролър да го минаваш. Oh my god. And he's passed out. Ah, well, we'll come back to him. You know what? Let's go with someone a bit more professional. Това е Agent 46. Още чакам да вкарат маската на Deadmau5 wannabe-то от първия Watch Dogs. Some might even call him an artist. Here's the bastard responsible. Done and dusted. Not bad, not bad if I do say so, innit? Not everyone in London is a legendary assassin or a super spy, but everyone can be a hero. Геймплей обаче изглежда забавен, ако имаш наистина такава свобода на действие. So get out there, find the best recruits. Като възможности за минаване на мисията. It's time to take back London. Дата. Не. А, дата. Уоу. Две седмици. Две седмици преди Cyberpunk. Гениален ход. Капа. Has always been a central pillar of the Watch Dogs series. So what goes into building those worlds? Here's Amanda. Не ги ли наблъскват супер много? Това е буквално две седмици преди следващата им голяма игра в лицето на Асасина. My name's Amanda Munt. I'm Освен ако лика не е грешен. Watch Dogs Legion at Ubisoft Toronto.
Ще си говорим още за Watch Dogs. Coolest job in video games because we do get the freedom to kind of like pick and choose what little details we want to depict and we get ample opportunities to. Не очаквах чак толкова внимание върху играта, честно казвам. I have the capacity to hide things and, you know, like small little Easter eggs. Значи все пак направиха това, което предполагах, Play. Това беше алтаирски костюм, ако не греша. Халон Нивке. Значи предсказанието ми беше правилно, ще се опитат да се вместят точно когато е най-високия сайбърпънкски хайп, но достатъчно преди това, че да има време да се изиграе играта. When people are talking about some detail it was only logical, absolutely excited about it, like that feels so good as somebody who, you know, builds these worlds with care. I love it. Ето нещо, което тотално ми лети под радара и нямам никаква идея. Колко е популярно, защо е популярно. А мобилна игра ли е в крайна сметка? Да не се върна и гледаш официалния. Не си го играл. Не, изобщо. Нямам никаква идея. Знам, че е като... Smash? Ubisoftски Smash? Steam безплатна. Защото рекламираха току-що... Явно това всъщност е обявлението, че ще има мобилна версия. Brawlhalla е Smash Bros. Тип игра. Да, както и... Останал съм с правилното впечатление. А какво ползва ли Ubisoftски? А, не. Това като гледам не са Ubisoftски герои. Това бяха... Както Network герои. What? And now, whether you need a Tom Clancy action fix on the go, първоначално бяха инди. What? Ето това не го очаквах. Ето това е not as expected. Не, нова. Мислех, че е нова Might and Magic игра. Всъщност не, това е нещо друго. Това авточеса ли е? Сигурно е авточеса. Нямам идея какво е това. Това пак беше нещо мобилно. God damn it! Защо изобщо се хайпнах за нов Might and Magic? Аха, Chess Royale, ясно. Elite Squad. Ти си нещо, за което май не сме чували. Май. Отборно базиран. PvE. Wait, Valorant, but from UV. Не мисля, че е PvP. Това, което показват като като трейлър, всъщност. Това беше Сам Фишър. Май. Това е мобилната игра, в която вкарват Сам Фишър, така ли? Сериозно ли това ще е? Get back in your cell? Oh my god. Предполагам, че този големия симпатяга от Watch Dogs Legion. Tom Clancy's Elite Squad. И ти си мобилна игра. Окей. Right.
2020. Изпуснали много. А, изпусна демонстрацията на Watch Dogs. И това, че Man of Figa е 5M. Явно. От Ghost Recon. Oh. Толкова разбирам и аз, значи. Six Siege. Една ужасно популярна мултиплеер игра, доколкото знам и доста качествена, за която не знам абсолютно нищо. A game built on a strong vision. He has a cat, and the cat is Persian. Няма, няма. Сега ще видиш surprise announcement на ремейковете на Принца Персия и всички ще изпуснем микрофона дружно в чат. Rainbow Six, no joke, уважавам адски много, въпреки че нищо не разбирам от нея. В смисъл, това беше органично създаден компетитив FPS като ниша и като e-sport, e-sport, така че без дали да имам някакъв по-дълбок поглед към нея, респект за това, което направиха с Siege. Надявам се, че е healthy като игра. Но ми изглежда, че честно казвам. Къде са Минора и Боби? Е, Боби не би могъл да коментира тази презентация, тъй като работи в компанията. А Нора остава и нея да тормоза в неделя вечер. Тормоза достатъчно хора. Rainbow Six е това, което CS трябваше да бъде. Fair enough. Oh my god, influencer highlight ли са това? Les succès, c'est vraiment le résultat de autant de nous que de vous. Ce jeu, il est autant le vôtre. Обикновено се пускат субтитри, като говори човек на френски. We're just getting started. From the devs that build the game to the community that plays it. Не съм пипал микрофона. Как ме чувате? Споделете вие. Ако нещо не е окей с аудиото. Да, това е буквално thank you видео. Именно Мани, и аз точно това уважавам адски много, когато органично нещо се превърне в състезателна игра. И има очевидна заинтересувана маса от хора, които искат да го превърнат в електронен спорт. О, миличкият Спектрич. Спектрич, кога ти е рождения ден на тебе? Я кажи. Тайм е Батъл Рояла. Жалко, че го няма Роско да каже какво мисли за него. Зори, привет и благодаря за хощчето. Кажи сега, добър ли лош андроид игра? Защото видях, че играеш Детройт, ама... Не можах да загледам. 3 април. Демет. Нещо средно. Завърши ли я? Кой спаси? Това крава с VR очила ли беше? Жената с малката, другите са живи. И малката ли? Е, значи... И предизвика война. Ма иначе всичко ток и жица. Няма лошо. Избихме ги като кучета. Значи сега Зори отиваш и гледаш моя запис на тая игра, да видиш как се прави истински хепи енд. А, маха. Без гайдове със собствените си избори. Избила си всички, Нивке. И си постигнала тотална доминация над хората. А, гледаме презентацията на Ubisoft, Зори. А, гледаме какво ще прави Ubisoft в следващата година, бе. Rush,
But strange things have been happening lately. Rumors of people getting hurt. Вкарва се storyline в Hyperscape. Users disappearing from the real world. Hyperspace. A darker secret. Какво би ни Фриди, окей? Сега кажи, че не те оцелих едно към едно. Това съм ли е Виксън? Добре си дошъл, тук ще намериш синглплеер ориентирани игри, коментар на гейминга, без простоти, така че добре си дошъл. И благодаря за фола. Тотално не проследих Hyperscape-а, не знам някой дали го е играл, аз нямам впечатления, знам, че е свежичък Battle Royale, просто се чуя дали има място под небосклона за още един Battle Royale. Но... Hello, Contender. Welcome to the Hyperscape. The game takes place in 2054. It's in a future where humanity has... Вместо да работят по важните неща. Ти си пристрастен към Call of Duty. Battle Royale. It's the place where everything converges. Боби Котикския модел. Шегун си. Играта е уникална. И аз бях останал впечатлен от нея. Значи имам критики към нея по принцип, но що се отнася до това, което прави в жанра си, е наистина голямо постижение. You get the opportunity to do parkour on the rooftops, go into interiors where it's much more narrow, much more stressful. Като за интерактивна книга игра са направили адски много възможности за разклонение на сюжета и избори, които самият ти да направиш и да имат някакво реално влияние, защото за разлика от телтейските игри, където се сменят две реплики, като избереш нещо, тук се сменят качествено много неща в Детройт. Но това си иска огромния бюджет и огромната работа, която хвърля Дейвид Кейдж в тези игри. Ще да кажа защо не съм опуснали субтитри на този пичар, като говори на френски, а той говори на английски с френски акцент. Осъзнавам аз. Фейлан, точно и аз това. Ще да кажа защо няма субтитри и после осъзнавам, този пич говори на английски език. Ей, само това съм го видял от този Battle Royale с гласуването на зрителите и това им го признавам, супер яка идея. Интегрирано е по много елегантен начин в интеракцията между зрител и стример. В смисъл, добре са го направили. Не мога да не го призная. Отнема цялата ми воля на света да не се шегувам с акцента на пич, но ще бъда над тези неща. And I shall not... speak as if I have the French accent. Showtime. Като Time to Kill е потрясаващо голям. И аз това чувам, но нали е в бета? Мога па да го смъкнат. Let's show them what I made of. Go time. You're not expert, but that's German. Ако беше немски, трябваше да крещя и да гледам лошо към екрана. Спектрич. Нищо не разбираш от немски. Не виж как тъта като ще се промени спрямо тях. Окей. Достатъчно честно, както би казал Вълчо, аз съм гледал тази игра сумарно 15 минути. The digital world of the Hyperscape gave our artists and developers incredible freedom when it came to designing characters. Production manager Anna Maria Muska is going to take us behind the scenes of character design. Хайде сега, behind the scenes на Hyperscape. My name is Anna Maria Muska. I'm the production manager for characters and weapons on Hyperscape. We have paid an exceptional amount of detail to our characters. We switch different outfits, different fashion statements, different tattoos, different materials until we see them as real individuals, as real people. So the second you pick a character, you see them in game, you understand what their motivations are and what drives them and what challenges them.
Нека изглежда супер готен като слайдиш и вкараш хедшот, но фига трябва да направиш 4-5 хедшота, за да стане кил. What the hell? Окей, това изглежда и звучи малко прекалено. Each season we plan to produce new outfits for these characters. So we're hoping some of our players are gonna see the effort and maybe even correlate some of the accessories to what's gonna happen in the game. Cosmetics. We're very excited to see it in people's hands. Въпрос. Тенденциозно големи корпорации имат навика да съсипват невероятни гейминг студия. Имползват микротранзакции. Имаш ли конкретно студио предвид? Защото темата е супер обширена реално и много варират нещата от случай до случай. Я, Фил Спенсър. What the fuck? Ubisoft is supporting smart delivery. So you will get the absolute best version of the game on any version of Xbox. Айде са, малко реклама. Xbox. Yeah. Series X. Yeah. Activision с Blizzard. Absolutely immersive version of London like you've never seen before. Ubisoft has a unique. Тук говорим малко повече за бавна смърт, ако вярваме, че нали е бавна смърт като цяло, но има адски много фактори. По принцип, Blizzard винаги са притежавани от някого, впрочем, исторически те винаги са били притежани на някоя компания. Въпросът е дали техният корпоративен партньор, техният корпоративен надзирател, ако щеш, дали е компания, която ще ги тласка и ще ги движи в правилната посока. Аз не смятам, че самите Blizzard не са виновни до голяма степен за собственото си падение, ако ще говорим за такова. До голяма степен и на Blizzard, и на BioWare, и на Bethesda, да кажем. Постепения, нали, снишаването на, тях, на качеството на техните игри се дължи и на загубата на кадрите, които са правили любимите ни игри преди адски много време, плюс фактори, свързани повече с индустрията. Много е обширна темата, но не знам, аз не мисля, че само това, че ги купува някоя корпорация, непременно значи, че ще ги съсипе. The team went to Norway and England to take the same roads that the Vikings did to really. Няма проблем, Нивке. Много бърборкам, знам. EA Visceral. Да, Visceral е класически пример. Обикновено по-голямата корпорация иска прекалено бързо и прекалено високи резултати, което занижава качеството на продуктите на компаниите, които не са свикнали да работят с такъв темп. Това е най-късия отговор, който мога да дам. Така, съсредоточаваме се малко, защото Valhalla. Eivor is either a male or a female. You decide when you start the game. They will have to leave Norway to settle in England because you just can't live in Norway anymore. There's too much political pressure, no resources available. Обикновено хората, които са най-отгоре, са костюмари без отношение към гейминга, така или иначе, и тези хора искат просто повече пари. Циничната и кратка истина по този въпрос. DLC на Фурона ли трябва да бъде? Е, не вярвам чак толкова да си остават ръцете. Чай, сега ще видим. Сега върви Cinematic Trailer, но трябва да покажеш ти геймплей. Смисъл, направо ги задължавам да покажат геймплей след малко. Vikings were not only fighting face to face, they were masters of stealth and deception when needed. They used basically any sort of tactics they could use to win the battle. So we want to portray the full range of combat that you can imagine coming from the Vikings. Кое е то в твоята книга? Play?
We are very happy to finally be able to show you the game we've all been working on. So please enjoy this deep dive. Защото ако не покажете резултати свън, факт. Gameplay. А, ето, in-game footage. Ура! Доживяхме. The Kerbal Kerfuffle. Ясно, ясно. In Assassin's Creed Valhalla, you will relive the epic saga of the Viking invasion of England. Това пък беше толкова гнусно. Holy fuck. You play as Eivor, a Viking from Norway, who will lead his or her battle-hardened warriors across the North Sea to the British Isles. Vixen, благодаря ти, човече, добре си дошъл. Много-много благодаря за подкрепа. To build a thriving North settlement in a hostile land. For the good of our clan, it is time we go on. Корабни механики. Но показват набезите, т.е. не е класически водни битки, както беше в Одисеята, а тук показват набези, типични викингски набези. Така. Crew will assist you in all your raids, fighting enemies, battering down doors, and stealing cargo. Палят християнски поселища и грабят плячката им. Whatever riches and resources you pillage may be used to develop your settlement, giving you access to useful services. О, има base building. Tools and new settlers. Добре. At the heart of your settlement is the Alliance map. It will serve as a record of the Allies. Скандинавска карен. Не мога. Така показаха картата, тотално глоснаха, но Англия. You will find the largest variety of enemies ever assembled in an Assassin's Creed game. Но това беше готин. Готина маневра. Every archetype. Как го постреля в коляното, Jesus. Some will coordinate with their allies for special attacks. While others will use nearby objects to their advantage, including the bodies of fallen warriors. To face these attacks, you must find and exploit your opponent's weaknesses to gain the upper hand. Това изглежда доста по-интерактивно като бойна система спрямо предните два асасина. Доста по-интерактивно и разчупено. Incapacitate them with the new stun system to keep them at distance. Бялала. Ще бъде като Одисеята, можеш да си направиш мъжки или женски герои. Нинджа викинг ли видя? Не си ли чул за нинджите викинги? От клана Наруто. All combinations of weapons are available to dual wield, including two shields. Oh shit, double shields. Okay. Okay. Not all situations call for violence. In this new land, a Viking must find a way to adapt. As Eivor is not welcome. Асасински механики в асасинска игра. Avoiding unwanted attention in towns and bustling cities. Get out of here. Use Eivor's hood and cloak to blend with crowds and slip past watchful eyes. An unseen hunter among the people. Само Ninja Viking може да победи друга Ninja Viking. From capital cities and villages, знаеш, Карбовски, to the dense forests and rolling hills of England, exploration is vital to keeping yourself sharp. You must feed off the land if you hope to endure. Hunt and forage to replenish your health and fortify your equipment. Search pagan temples and Roman ruins for new activities and challenges to strengthen yourself and your settlement. Jesus fuck. The more you explore, the more of England's secrets you will reveal. Изглежда доста добре. Аха, тук виждаме вече обсадите. In a series of climactic moments,
Assassin's Creed Valhalla will feature massive assaults. Моля ви само да не е като големите битки в Одисеята, защото бяха... Assassin's Creed Valhalla will transport you to wondrous and haunted lands, inspired by Norse myths and England's pagan roots. It will challenge and surprise. Thank you, man. With unforgettable characters, thrilling triumphs, and tragic losses, giving you the chance to live your own Viking saga. Така или иначе, в същите земи предлагам да има камео с Кратос. Или синът му, или и двамата. Правеха го доста, да, в Одисеята. Дата? 17 ноември. Окей. Okay. Значи течът е бил верен. Привет, огънче. Комбинация EA и Valve, или комбинацията Epic и Sony. EA и Valve, в смисъл, че вече си разпространяват игрите и в Steam ли? Палец горе. Повече игри на повече платформи. Не ме кефи да са заложници, нали, игрите на... Я, Евгимо. Това е баш шефчето на Ubisoft. Я видим какво ще кажеш. In fact, we have a lot more to come. So you will have another Ubisoft Forward to reveal even more about our upcoming games. But before ending the show, има втори Ubisoft Forward, смятай. We have one more thing to share with you. Alright. Сигурно ще можеш да си го кастомайзнеш. Така. Ти какво си? Far Cry. CD. Окей, Far Cry, да. Four months, no arc sub. Фейланче, не знам как го виждаш. Няма такива работи. До живот. Иначе ти, нали знаеш, чупим ти капачките и те пускаме на дъното на Перловската река. Ще е кинематографичния трейлър явно. Четох някакъв доста интересен синопсис, който изтеча тази сутрин за историята на Far Cry 6 накратко. Да видим колко ще видим от това, което прочетох. Steam, ще са ми сложили 250 милки в Epic. Да, те имат голям интерес в Epic да прогресират с Unreal Engine-а. Най-малкото за филмовите им нужди, защото Sony в крайна сметка се занимават и с това. И постепенно Unreal Engine измества по-старите гринскрининг технологии, доколкото съм чел, нали, не претендирам, че знам супер много по въпроса. Съмняваме, нали, тези супер смели предположения от типа на това, че им излизат Sony игрите в Epic Launcher-а. Аз бих се накефил, защото това значи, че не е необходимо всичко да си купувам на PlayStation, което би ме устроило перфектно, но просто не го вярвам, в смисъл. На тях бизнес им се крепи на ексклузиви, що се отнася до гейминг дивизията. Far Cry! Far Cry! Айде, копирайт клейм на тоя запис. А, спряха го на време. Окей. It's beautiful. Колко изпусна, всичко изпусна, Кико. Шегувам се. Добре дошъл в Far Cry 6. Папа. The grenade is simple. It has four basic parts. The shell, which contains the explosive, the fuse, the handle, and of course, the pin. What are you doing? Breathe.
simply holds the handle in place. It is only when you let go that this grenade goes boom. Follow me. Now. Loži to ide. I am El Presidente. Which means that someday, you will be El Presidente. And our people, they do not know how to be happy. They are torn apart by opinions, noise, indecision, strangled by their own freedoms. And even if you have love in your heart, even if you want what's best for them, if you only want to save them from themselves. They will hate you, Diego. Everything you say, do, believe, will be wrong. Изглежда по-кул от Асасина. Cinematic trailer. Cinematic trailer. Разбирам защо го казваш, но Cinematic trailer. They will answer you with screams. Call you evil. A monster. And give you this. So you tell me, are you evil? Are you a monster? Because our country is like this grenade, except it has two basic parts. Our people. And you must clutch them nice and tight, or we all go boom. Ефекта на трейлера. Добра кинематография. Да, впрочем, интересно се връзва с нашинската реалност в момента, този трейлер. Спотон беше трейлер. We're wrapping up our first Ubisoft Forward. Today we've seen the next generation of Assassin's Creed, the birth of a resistance in Watch Dogs. The cyber chaos of Hyperscape. And the epic reveal of Far Cry. Valhalla дадоха Кико, изглеждаше много по-добре от това, което бяхме видели в онзи изтекал трейлер. Честно казвам, изглеждаше доста по-напреднал. Кой знае от кога е било ония запис. Ето ти още малко. Мисля, най-малкото бойната система изглеждаше на светлинни години напред. My name is Yusuf Magid and this is Assassin's Creed Valhalla. We're going to take a deep dive into about 30 minutes of gameplay and we're joined by a very special guest here. 30 минути геймплей. О, окей. Имам още какво да гледам. I am the quest director on Assassin's Creed Valhalla. So Fizz, we're setting up here for what looks like an epic encounter. Tell us exactly what's going on here. Yeah, so here we're midway through the quest that we're showing for UP Forward. Here we're looking at the assault of Burg Castle. So these are big moments that usually sort of culminate at the end of the story. And so here Eivor, our Viking Raider, is taking a group of Raiders and Ferds into Burg Castle to тук поне NPC-тата се бият в тази демонстрация.
So who exactly is Ruid, and why does Eivor sort of want to pick a fight with him? Basically, Ruid comes into play about halfway. Пак показват същото обсада, впрочем. Пак на замъка на Руид. Ruid basically caused a lot of turmoil within the territory, and Oswald, who's the sort of elderman to be to inherit this territory, needs your help to take him down. Oswald having just been defeated in a previous quest, and so here this is revenge, but also accomplishing your ultimate goal. So Fizz, as you're talking, we're seeing some of the combat of Valhalla. Can you tell us a little bit about the changes to combat this time around? We wanted to basically add a lot of new mechanics to it. So we added like some dual wielding for the player, like a stun system in there. And we really needed to do this to sort of portray that sort of the brutality that comes with being a Viking in this day and age. So it sort of fits. Впрочем, хвачи бая кръв в този асасин. And the character. Да, показаха някои финишери кико, които бяха... Уау! Някой е играл Mortal Kombat в този екип. Here, Eivor has taken her entire army through the assault, and finally, it's revealed that our elderman, our ally, Oswald, is still alive, and Ruid has him captive. So this is what it comes to, Wolfkist? Two Danes fighting over a filthy Saxon whore, son? If this swine is your prize, come and get him! So now that we've seen that Oswald is alive, we have Ruid within our sights. What's the next step here? So the next move for Eivor is to finally face off against Ruid. She has her allies, they can take care of the rest of the army. Now it's time to go one-on-one against Ruid. In one of our boss battles, actually. Да, не са променили коренно от този запис, пак има същата механика, той е стрелец и има вълк за спътник. Tend to always have to support a 360-degree approach in these things. So the player could have approached this a little bit more stealthily and gotten at least like a good critical hit on either Ruid or his wolf, and so you can play this a little bit more strategically if that's nice. Your playstyle. Това е готино. Може да го играеш малко по-асасински, обяснихате. Няма да е one shot, но ще бъде critical hit на някоя от основните цели, ако го минеш по по-стелти начин. Extra abilities that come into play if you do eliminate his wolf, but I think having one opponent less in the battlefield makes for a good strategy in the whole. Всички гледали ще получат Watch Dogs 2. Да, впрочем, ако гледате стрима на Юби, който тече в момента, можете да вземете Watch Dogs 2 безплатно. И като човек, който е изигавал Watch Dogs 2, че даже и на стрим, доста забавна игличка. They should be ruined, Wolfkist. Made thralls, not treated as equals. We are better than Не можете. Few play, Lee. Few play. Do not drag me down to the sewage you wallow in. I just had gained my tooth and nail for a session. You throw in with these wastrels? These arrogant swine? Eivor, no! He should be tried before God. Скипнаха репликата в демонстрация. Не ги е срам. Oswald, what comes next? Oswald in this case prefers for Ruid to be kept alive, and so you basically have to choose, are you going to go against his wishes or stay true to your nature? So we have this choice to make, but before we get into that, I want to rewind a little bit because we just did this big grand assault, but Eivor couldn't have done it alone. Значи няма да е в крайна сметка само повторение на онази демонстрация, която гледахме от Лийка. Right. So when coming up to an assault, it's a game of numbers. Eivor can go into Майка, ще да изчакаш. And be, Добре дошъл в моята лодка, Кико. And you'll have some of the ingredients or of the assets there that will have been sabotaged, but you still need an army. So here what we're seeing is Eivor going around the countryside. Witcher Ubisoft Edition, absolutely not that way. Since absolutely not. The men of the territory who come up and fight in the name of a king. So here. Да, те не са тапаци, както Фейлън го е написал в чата. Аз това и очаквах. Смисъл, ще им се срине страницата, но все пак ще го раздадат. Няма да останете на сухо без Watch Dogs. Не се притеснявайте.
но ще ви бъде в Uplay. Не се надявайте да бъде другаде. The leadership that Elswald had, what he meant to the people, in his name, she's going to recruit these people. Yeah. Pretty words, Dane. But the men of Thayuvard have their own battles to fight. So we're told by this Reeve that there are troops, there are allies that he could add to our cause. But first he's going to do him a favor, is that right? Yeah, so, имаш ти проблем с иглите с конче? Ама си непопулярното мнение в гейминга в момента, Кико. Още колко игли с кончета ще видиш? Не мога да си представиш. Basically taking it back for the people and showing that there's a reason to continue fighting and then get them on your side. Aha. Да, в подготовка на голямата обсада трябва да направиш няколко набега, явно, срещу противниковите селища. Горе-долу каквато беше системата и в Одисеята, но доразвита в нещо по-интересно, честно казано, от това, което виждам. When Eivor does this, obviously you have access to a full suite of abilities. So again, the improvements that we've done to the fight system. You have some brutal axe throwing in there. You have archery or like a range combat abilities in there as well. So headshot. Really, again, like depending on what your playstyle is, headshot. You can customize your loadout and go in there how you wish. Кефи ме, че има класове противници, които се движат срещу теб и, нали, афектират битката по корен различен начин. Има ни супер ловки, те ги показаха в трейлера. Има бърсъркари, които те чарджват супер. Релентлес ли такова? It's basically Eivor's intuition, it's how she perceives the world. When player uses that kit, it'll highlight basically interactive objects. Схватките от миналия Асасин Лух, това беше доста кофти. С двата чука през главата. So it really is like a good way of sort of understanding the world and showing you like things that you can go and touch. А така, плячка. Yes. Good. Yeah, I mean, speaking of things we can touch, we just picked up this awesome new weapon. It's something we wanted to play with on Assassin's Creed Valhalla, where we have fewer weapons in the game, but you can invest in them more, so they become your weapon. And so depending what your preferred playstyle is, or your weapon type, then you can go and choose that. I'm gonna fight with this weapon and invest heavily into that. Not only are we looting weapons, but we see something here called the Book of Knowledge. Can you tell us a little bit more about that? They unlock skills for the players. So here you can see the Valkyrie dive that ето питаш Фейланче, ето ти ги уменият. So again, to promote exploration and discovery, as you travel through the world and you explore locations, you can find these books that will. Въпреки че не показаха скил дървета. And invest in, put into your loadout, then go into the different locations with the different quests. Съжалявам, Астрогош. Depending on what your playstyle is. Нещо с лук беше. Бичи лук два дена, Кико, и ще се оправиш. Ето, Фейлон ти даде рецептата. Айде. Роханския рок беше надут. The rightful king of East Anglia has spared your life today, and so it will be. Тоя лек аудио дисинг може и да е от мен, впрочем. Passion is a virtue suited for anyone, Eivor, including you. Thank you. Eivor decided to let him live. Ruud is really angry about that. Being a Norse Viking, being put to the death in battle, is your road to Valhalla. So he was basically denied access to Valhalla in this situation. Obviously, all of these decisions come into play Замъкът later on in the game. So превзет. We have very То не е останало много, тоя замък, като гледам. Easy decisions. Yeah, you know, when I was playing, I decided to listen to Oswald. Би трябвало, ако съдим по Одисеята най-малкото. What exactly is the relationship like between Eivor and Oswald? So the relationship between Eivor and Имаше си сравнително големи градове там. It's basically Eivor is surrounded by territories that initially getting into England are hostile towards her, and obviously if you want to set up a new settlement, you want to have make sure that your neighbor is friendly. So here in East Anglia, Oswald is the man for the job, where
putting him into a position of power would help her sort of secure her territory. Між Волтерен та Лістарами. Казах, ти даєш Гук, бе? Яка Волтерен? Я ж Гук. Може намазан з Волтерен. І туга доведеш. Going through the arc, you basically help him deal with Rued and aligning basically Danes with Saxons in one territory. So, Fizz, we've completed the assault. We've gotten our hands dirty with some combat, taken down Rued. We have this big open region of East Anglia, so before we head off to Oswald's wedding, what do you say we head out and have some fun and see what we can get into in the open world? Sounds great. Средновековен средновековну грабче, в което влизаш з кон. На кого ти лъх? Фокенце! Some of my favorite moments actually in the game where we put out a whole bunch of events throughout the territory. Тук имаше котянце. And it sort of rewards, again, exploration, going around. It's a chance for us also to sort of showcase a different side of Eivor. A lot of the quests sort of deal with more... Yeah, смисъл, това беше всичко. Преордъра вече е направен. And it shows a slightly more human nature to her, so it permits us to explore that character a little bit more. Ще покажат квеста с котето. So yes. Here basically, like, you're trying to help a kid with his cat and ultimately get that cat to sort of join your crew as a cat raider. You just said cat raider way too casually. You're telling me I could have a cat Viking raider on my longship? That's exactly what I'm telling you. Oh my fucking god. Love it. Perfect. Може да си имаш коте на кораба. Къде ми е пръд монето? You know, speaking of the Viking longship, we're seeing some of that gameplay here now. Can you talk a little bit about how that works? Ще оставам две седмици живот. Yeah, so starting out on this project, I think the Viking longship is one of the biggest images that we all have when we think about Vikings in our game. And so Vikings had this awesome design for longship that had a very shallow hull, so it permitted them to go very far inland very quickly, and you could basically disembark Viking raiders like on pretty much any shore. Статъка на котката в дебелия, $300 edition. Не им давай лоши идеи. Any location, защото е така. And then just decide to disembark with your guys and raid a location, loot all his treasure, get back in the ship, and continue really, sailing down the river. Ейнц, снишиха това, като минаш под моста ли, бе? So I know past Assassin's Creed games allowed for songs and things like that to be sung on ships. Will Valhalla have a similar version of that? Yeah, so this is something we actually wanted the crew of your ship to become like your home away from home. So we added stories and songs into the ship. So basically, as the player is going around, you could decide to have your skald sort of sing a song for you as you row down the river. Mm. You can also decide, ще демонстрират нордическите бардове, скалдите и техните песни. And they'll give you a little bit more background who they are. So you get to know your sort of fighters as you're traveling around the world, which is a cool. По принцип са обещали и викингско рапиране, един вид. С размяна на обиди в Рими, които можеш да правиш, така че искам да го видя в действие. It's cruise control for the ship, so you can pull back, take in the scenery, listen to some songs or some stories, and just take it all in. So, you know, speaking of Viking songs, we have an activity here that's not exactly singing, but kind of right? Ето го. Саша го покажа. Insult sword fighting, като в Monkey Island. They would like to have a battle of wits and sort of poetry where insults would be thrown back and forth between each other. The idea was to try and have a good insult, but also to have a good rhythm and a good rhyme in there. So it's basically a precursor to rap battles. Като виден аркски рапър, съм искрено вдъхновен от потенциала да продължа с тази кариера. Then you speak into fools and their knowledge is flawed. Ed. How exactly do you go about being successful in one of these? The trick behind a good flight was to choose the right insult.
identifying the right cadence, and then trying to find what rhymed the best. I'm known for my might. Interesting. Silent whispers all claim that you're terribly dense. Then you clearly misheard them, because my wit is immense. Oh, you lucked out with that one. Well, what a surprise! Как можно изкупировать така макева? Вероятно е било някаква всъщност историческа практика на викингите и впрочем не... Така не се случва в Monkey Island. Така че не е баш копипаста. То е едно към едно. Е, не едно към едно. В смисъл, знаеш каква е механиката в Monkey Island. So we gave Eivor a fishing line, so you can actually throw out a line and go catch some fish. Демонстрират новия асасин. Скачи, ти си асасин човек, така че. The player will lose health in the world and кога беше? Е, нещо си спал, не е баш така механика. Ама ще моча, нали? Ще искам да гледам фишинга. And some food that you can gather, but here like you can also catch some fish and consume that to regain some health. We also will sometimes have it in certain quests, so it's a good way to sort of chill out on the side of the water and just again, fishing mini game. Fuck to the yes. So this is what we call one of our offering altars. Значи ако е над 50% същото. Просто имаш проблем, че това е игра с конче и отворен свят. То затова ти изкълчен какъв. Sort of like a fancy version of it where as you do your offering you get interrupted by some kids that basically come and steal your stuff. So it was just a way for us to sort of showcase that like the systems and the activities in the world can sort of play in with some quests and some little events. So it's our way to sort of dress up these moments and oh my god, това е тракването от Witcher, ли бе? Yeah, this seemed like a really sort of unexpected turn for what I thought. Смисъл Detective Vision от Batman, реално погледнато. Yeah, and they Witcher копира от Batman. Тая механика is to give another dimension to Eivor other than just, you know, the pure rar Viking or the politician. Because you can imagine at some point that we'll grow old if you're always telling that version of the character. So it lets us really go into the depth of who is Eivor, what motivates her, how she can interact with the world outside of warfare and politics. And it also showcases like a different facet of the world at the same time. It's not only Eivor. So it just widens the breadth of the stories that we can tell. So who exactly are these two children? These are kids of East Anglia. They are going through tough times with whatever Ruud's been doing to the territory. And so they're just here trying to survive and basically exploit the people that are there to make offerings. It was kind of nice to see that Eivor wasn't really necessarily upset at them for stealing, and you know, after you talk to them, you have the choice of helping them. You can, you know, give them food, give them some money, or you know, maybe just say, "Hey, good luck, on your way." Yeah, and then this is something we also wanted to do a lot. Like, so here we're doing an event, we do it in quests as well. But a large walker. We want to give a lot of this agency into players' hands so that they can sort of shape Eivor a little bit. Who she is, so it represents them a little bit more, and they can role play that a little bit. Привет, дракуче. Бивам човече. Гледам новия асасин. Как да съм? Ти как си? Here, large walker. A necklace? Yes, it's a Saint Martin seal. You're welcome here anytime, large walker. You're one of us now. Всички дракуче, но не се притеснявай, те са казали, че който е искал да получи безплатен Watch Dogs ще получи, нали? Не се тревожете. Ще го раздадат. Та това им е идеята, да билднат хайп. Няма да си позволят някаква маркетингова издънка, като никой да не си вземе Watch Dogs, защото са паднали сървърите. Не го мислете изобщо. Ало, това е като гоненето на песните в Black Flag. Показват секретите. Как викинги се връзват с асасин? Не питай човек, просто... No questions, на този етап минахме през Египтяни, през Древна Гърция,
не го мисли, изобщо. Това, ако им пукаше за асасините, трябваше да спрат след третата игра. Нека бъдем честни. На този етап това е просто името на бранда и нищо повече. Което не е малко, защото нали си го пазят. Струва доста повече, отколкото асасинската история. Yeah, I'm glad you actually caught on to that. You're pointing at something that we wanted to AC Africa. Кога? То това мина. We wanted the exploration to make you feel smart. Origins по беше според тебе. Played a lot with puzzle solving, so making sure that every house искам южноамерикански култури да вкарат, защото ще бъде супер яко. Те са много непредставени в видеоигрите, а са супер яки култури. Logic, just trying to find how do I get into this. Congoen shit. А, имаш предвид Assassin's Creed Voodoo, примерно. Виждам го 2033-та, че ще излезе Voodoo Assassin-а. Издръж още малко. Poor victim of someone's fury. Yeah, I mean, speaking about exploration and just finding things out in the world, I was just wandering and came across this clearing and found this kind of morbid altar. Yeah, so this is one of our bigger events that we have scattered in the world. So as Eivor explores, she can find altars like this, and by interacting with them here, it's a trap that's been set by this character named Regan. Now there's a bigger story behind all this. There's multiple steps to it later on. So this is one of the moments. It permits us to go into a slightly more mystical realm and took a crossover with more magical Senua sacrifice. Marco Hellblade influence. Awesome boss fight in the middle of the swamps. And so here the abilities that you see Regan using like are a little bit on the mystical side of things. What's happening is a little bit on the mystical side. And so she starts sort of hallucinating, seeing the world in a sort of different light and filter. And so that's sort of what lets us go into this the realm of the weird. Senua. My father's rage. Fill me. Senua, she's here. Oh, Jesus. Enough, it's cracking. Bless your demons. So we just saw here that Regan belongs to something. Finishing it to say effect. Yeah, that's correct. By finding the other daughters, you'll get a little bit more backstory on who they are, so we don't want to spoil that too much. But it creates like a sort of greater story that is not on the main path in any way, but it's still very rich and adds to the lore of this world and actually plays into history. Има странична история на едно сестринство на тези. I think it's time for something a little bit more relaxing and calm. Босове. Тази беше представител на тях. Pacing yourself with the highs and the lows. So here we have a low chill moment of what we call building a cairn. So Eivor, as she explores the world, will find these sort of meditative areas where you have a pile of rocks that you could just stack on one on top of another using. А това е супер викингско, впрочем. В смисъл, респект, че са вкарали и този детайл с реденето на камъните. Taking in the sights, relaxing, taking a step back, and build just building something. Together we stack stones into cairns. These? Yes. Think of this as a test of mind and wit. Stack the cairn stones high and wide into any shape you like. I mean, you can spend as much time as you want building these things, making them as high as you want, as weird as you want. I'm sure, like, a lot of these stuff will end up... Да, има доста останали такива
And the cool thing is that once you've built it and you decide to get out of it, it sort of stays there. And so that's yours, right? And until the moment where you come back and you want to build a new one. От тези времена, наредени камъни, to give that to players to express themselves. At this point in the demo, we've explored East Anglia. Show the rap battles. Не ги ли видя? Преди малко показаха. We fought a boss, we built a Karen. I think now it's finally time to go and head off to Oswald's wedding. Yeah, so this is the moment it's all been building up to. By the moment you get into the territory, sort of mentioned by Oswald that he's trying to get married with his Dane lady. And so as you go through the arc, that's sort of like the underlying thread. Really, it's about Ruid creating turmoil in the territory and helping Oswald sort of get above that and show that he's a good leader. Изтървали го бе, човек. So you finally, after going through all of that arc, finally get these two together, go through their wedding, and you're invited to attend the ceremony. And then all the activities and fun times that comes afterwards. Yeah, as much as we've seen the brutal side of England, it's nice to see, you know, the joyous side of it as well. Yeah, and it's something we really wanted to play on in Valhalla, where being a Viking is not only about being a raider or a warrior. I mean, there's revelry, there's feasting, there's partying that goes, and like if someone knows how to party, it's a Viking. And so here, this is one of our opportunities to sort of show that. До момента е мини-гейм галор, смисъл мини-гейм до мини-гейм се сложили. Norse culture with Saxon culture, sort of smashing those two things together and building bridges. Yeah, демонстрират супер много странични занимания. So така стрелям аз по принцип. In a Viking event, давай, right? Давай. Eivor, yeah, here, just get drunk, some shoot some arrows. Barely a challenge. Steady all and ready yourself for the wedding race. King and his bride against all. My king. So here we see the decision I made to spare Ruid came back to bite us. Yep, that's the decision you made, coming back. As we said before, all of your decisions have consequences, and this is a big one. I challenge you. I accept. You're basically presented with the option to sort of step in for Oswald, fight the fight for him, or let him go and fight his own fight. Yeah, you know, personally, I chose to fight myself because I thought Eivor is the type of person who likes to finish what she started. Plank by plank, and a dead king cannot keep his oaths. Let me finish this. Oswald, you gutless Arya swine! I'll slay the wolf-kissed, then hang you with your own tongue. Right. How does this encounter with Ruid differ from our previous fight with him? So at this point, you've eliminated his wolf, so it's just him. And so he's angry at this point, and so he will start using his big gun abilities, like, fairly earlier on in the fight. So it's way more vicious, way faster. There's less strategy. He goes literally swords blazing at you. This is a fight to the death. Вероятно са пуснали на по-ниска трудност, защото до момента чаленджа изглежда нулев. And of course here, like, this is a decision you made to go and fight him, but there's multiple outcomes to this scenario. You could have let Oswald fight his own fight and prove basically his station as the rightful leader. If you had eliminated Ruid, obviously this would not have happened. It would have been a slightly more joyous occasion. But ultimately, in all scenarios, you still have an alliance with Oswald. He's proven to be the right leader for this territory, and to be a good ally for you. I promised you an alliance, and now you have it. And one day I will need you to make good on that alliance. So we're about to take off from the wedding, but Eivor decides it's a good idea to check up on her friend Finnur.
средневековна музичка. Yeah, so Finner is probably one of the more recurring characters in this arc. You get to meet him very early on. He's a very endearing character, sort of used to have a Viking life, sort of misses it, and going through all these adventures together is sort of like lights that fire back, and so he's willing to join you in your raiders. So he's one of many raiders that you'll на одисейските трейлери почти винаги бяха 50-50. Но доста повече отколкото преди. Преди просто нямаше. Stories that we're telling you about, you get a little bit to know a little bit more about him. So again, it's a fun way to sort of discover more about these characters that you meet and bring him along for adventures. Together. I'll gather my things. Well, folks, we've come to the end of our Assassin's Creed Valhalla playthrough. Fizz, thank you so much for joining us. When and where do people play it? Assassin's Creed Valhalla will be out on Xbox Series X and PlayStation 5 and is coming to Xbox One, PlayStation 4, PC and Stadia on November 17th. 17 ноември на всички платформи. Нали има този вечния MMO принцип, който тотално може да го приложиш и за Valhalla, защото това ще е 80 до 100 часа игра. Ако ще ти се друска нечи и задник на екрана за толкова време, то поне да е, нали, на пола, който те интересува. Добре, вече минават на Hyperscape и такива неща. Не знам дали ще има още демонстрации от типа, на неща от типа на Watch Dogs и така нататък, но аз мисля тук да сложим точка. Направихме едно стримче от час и 20 минути. Видяхме голямата презентация, видяхме демонстрацията на Асасина, така че гъга май ви казвам и ще се видим утре с още Outer Wilds. И така. Няма ли да има Watch Dogs 3? Еми ти го изпусна, човек. Ти го изпусна. Не знам, може по-нататък да има геймплей, но вече става късничко и мисля си лягам. Така че гъга от мен. Мерси, че постояхте и погледахме заедно Ubisoftци. Хайде. До утре. Следобедно. GG. So in this case though, he's gone outside and he's found a supply crate. So he's time to loot these instead. So he's looking for both hacks and weapons.